Поводи за напрежението между България и Турция станаха участието на турския посланик Сюлейман Гюкче в предизборния клип на ДОСТ и призивите на турския социален министър пред български изселници за подкрепа на същата партия. Има известно напрежение. Преди два дена беше привикан турския посланник Гюкче от заместник министъра на външните работи. Беше обърнато внимание. Това са важни неща за отношенията, тъй като с Турция трябва да сме в добросъседски отношения и всякакви подобни опити за не съвсем коректно отношение в предизборния период не са добри. След привикването на турския посланик във външно министерство заради призивите на Анкара български изселници да гласуват за ДОСТ, вчера последва реакция от Турция. Оттам контрираха с призив, цитирам, България да се откаже от практиките, които са насочени към ограничаване на политическите права на малцинствата в страната. Силно се надявам да не се стига до крайни мерки, като скъсване на дипломатическо отношение. Това не можем и не бива да допускаме две съседни страни, така че няма да се стигне до там. Силно се надявам. Освен това, вече има сигнали за купуване на гласове в Северо-Западна и Югоизточна България. Герджиков увери, че са взети всички мерки и има сериозна превантивна дейност за изборите на 26 март. Всичките структури са мобилизирани, включително ДАНС и другите силови ведомства, тъй като трябва да се покаже решимост за борба с това изключително грозно явление, нали, българи да си продават гласовете за пари. Това е нещо, което е недопустимо за една европейска държава. На въпрос за поредната смяна на директор в случая на Русенската болница, Герджиков отново обясни, че това не е чистка. Това не са политически. Значи няма тук нищо политическо, тъй като ние не сме политическо правителство, но там, където заварваме недобри неща, там се мъчим да намерим по-добрите кадрови решения. Още повече, че никой не е абониран за директорски постове. Утре Огнян Герджиков ще посети Дунав мост, където ще се срещне с ръководствата на гранична полиция и митницата, с областния управител и кметовете за проблемите по границата.